Кой го сложи това вестниче? Аз го сложих. Здравейте за нова година! Нова година! Честита нова година! Знаете, че ние не можем да служим през седмицата, затова вече Свети Йорданов и Иванов ден. И моята проповед ще бъде, разбира се, посветена на тези празници, най-вече на Йорданов ден, който е наречен от Православната църква Богоявление. Първо искам да ви благодаря, че в този суд намерихте студена. Успяхте да дойдете на църква. Отделили сте си от личното време. Все по-малко хора отделят от личното си време да посетят на църквата. И това обаче не важи за хората, които живеят в Африка, в Южна Америка и в Азия. Какво означава обаче, това съм доказал? Това означава, че така нареченото развито общество минава задължително през някакви форми на атеизъм. И аз ще се спра в днешната си проповед и на този момент, който е много важен за християнството. Но нека да започнем така. Църквата вярва, че от първата буква, която е написана в Библията, до последната има интегритет, т.е. има последователност, която трудно може да се нарече логическа в смисъла, който бихме могли да вложим на елементарната логика, но в Библията се вижда и ясно действието на Светата Троица, на промислителното действие на Бога. И това е основната теза, която църквата защитава. Оказва се обаче, че когато става въпрос за разглеждане на определени личности или на определени действия, интегритета като че ли се нарушава. И аз сега ще дам пример, за да разберете колко сложно е да прокламирате идеята за интегритет, а същевременно да го осмислите и да може да го приложите. Православната и католическата църква, пък може да кажем и въобще християнството, класическото християнство, с цел да прокламира идеята за Бога, за това, че Исус Христос е Бог, че е дошъл да спаси света, често изпада в така нареченото монофизичство. Ние вече сме говорили за това, само ще споменат като яснота. Монофизичството е едно течение в църквата, което се опитва да осмисли спасителното действие на Исус Христос и да акцентира върху Неговата божествена природа. Наш смисъл. И сега направо към темата Богоявление. Църквата, дори в песните, които се пеят в православната църква, в химнологията, се казва, че Исус Христос идва и с божественото си естество, с тялото си освещава Йордановите води. И като че ли някакси този празник се превръща в едно тържество на явлението на Светата Тройца и като че ли Христос някакси механически влиза напълно естествено и механически влиза в този промисъл. Да се изяви в този ден, когато се кръщава, да се изяви троичността на Бога. Въпросът е защо му е необходимо да се кръсти. Защо му е необходимо на Исус Христос да се кръсти, ако Той ще изявява троичността на Бога? Поради каква причина? Аз съм чел доста тълкования, които се отнасят към думите на Исус Христос, когато Йоан го приветства и казва: не аз трябва да се кръста, не аз трябва да те кръста, а ти да кръстиш мен. И тогава Христос му казва: не, нека да изпълни всяка правда. Каква правда? Каква истина трябва да се изпълни, за да се кръсти този, който фактически той ще освещава водите, той ще кръщава, той ще дава благодата, той е носител на вечността. За каква истина? И понеже аз не съм дошъл тук сега да развивам монолози,
макар че ще е необходимо да развием тази теза, но ще ви помоля да ми помогнете. Бихте ли дали някакво тълкование, което сте чели или знаете, или вие самите в прозрение така сте установили? Ето тук има веднага и катехизатор, който дига ръка. Заповядай. Защо Исус Христос казва да се изпълни всяка правда? Не, защо? Заповядай. Аз бих казала следното, понеже това е в моето откровение дадено, след това ми се потвърди и от още един човек преди 2 години, когато на същата тема разсъждавахме. Лично аз вярвам, че той отиде да се кръсти във водите на Йордан, защото той се идентифицира с цял Израел. Той дойде като спасител на този народ и трябваше да даде живота си пред Бог Отец, за да може да изкупи греха на Израел. И това е тайната. Когато той би се въплъщава и става човек чрез пътя, по който единствено той само можеше да го направи, той отиде там, за да поеме греха на света. Това, разбира се, го знаеха, може би много малко хора, или може би само Йоан Кръстител, може би и дори той точно в този момент не го знае. Защо се идентифицира с Израел, с неговия грех, защото всеки, който се кръщаваше там, трябваше да му бъдат простени грехове. А защо според тебе се кръщава от Йоан? Защо Йоан трябва да го кръсти? Защото той представлява в момента един обикновен човек. Йоан какъв? Нищо, ами Йоан в момента... Йоан е също част от тялото Израилево, той не е нещо различно. Все пак той е последният пророк, както знаем на Стария Завет. И това е неговата мисия, това е неговата съдба. Той трябваше да извика целия Израел, за да се покаже, за да получи, за да направи пътя достоен за Господа. Йоан трябваше да кръщава хората според Божият промисъл. Това не е негово измислено начинание или дело. И хората трябваше да се кръщават във водата за прощение на греховете им. Но той после каза, че ще дойде един, който е по-висок от мене. А този, който е по-висок от него, защо трябва да се кръсти от него? Точно заради това, защото той се идентифицира с греха на целият народ. Просто той се снижи до нивото да бъде като тях. И поради тази причина прие кръщение. Поради тази причина той приема кръщение, защото искаше да покаже, че той е като тях. Т.е. до там се смири. Да. По същата причина отиде и на кръста, защото на кръст отиват само разбойници. Тази кръстна смърт е достойна само за хора, които са извън закон и които са обречени на гибел. Всъщност той и затова казваме, че смъртта победи смъртта. И чрез това кръщението физически той побеждава и греха. Но това е дълбока тайна. Това е дълбока тайна и на пръв поглед не би могла да се разпознава. Да, благодаря. Значи това, което казва сестра Елена, това е класическата теза на християнството, че Христос идва като смирен раб и фактически поема функцията на Израел или функцията на човечеството, за да бъде кръстен от този, който е пратеник. И сега тук искам да слушате много внимателно, защото нещата така не се разплитат, а се заплитат тотално. Защото този, който идва и изявява богоявлението, открива на Йоан, че това е той. А не Йоан открива на него. Защото ако аз се смира като раб, аз ставам раб. И тогава, отивайки при този, който е пратеника, той трябва да ми го яви. Е така. Смирявайки се и принизявайки се до раб, аз трябва да изпълна функцията на раб. Нали така? Аз, явявайки се като раб, изпълнявам функцията на цар. Нещо не се получава. Сега ще разгледаме тази тема по-дълбоко, разбира се, защото има вътрешно противоречие в нея. Мисля, че това, което ще кажа е така един принос, който мисля, че ще ви помогне да разплетеме тази много дълбока тайна. Първото нещо, което трябва да кажем е, че древният Израел не е познал идеята за интегритет. Идеята за Святия Дух, който е говорил чрез пророците, познава църквата. Старозаветната мисъл не е познавала това явление. Или ако го е в някаква степен осъзнавала, не напълно. Не е имала никаква яснота по този въпрос. Аз имах възможността преди време да говоря за тези проблеми, които са свързани с личността на Илия и с личността на Йоан Кръстител. В Новия Завет е толкова объркащо да разберете дали наистина Йоан Кръстител е Илия или не е Илия. Така ли е?
Ако внимателно четете Новия Завет, на много места Исус Христос казва Илия, който трябваше да дойде. Казва ли го? Казва го. Те имам картинци. Така. И сега. Значи, момент, слушайте внимателно. Един път се казва, че е, друг път се казва, че не е. Христос казва, че е Илия, който трябваше да дойде. Значи, съществуват някакви много сложни как да наречем, послания към нас, които ние трудно можем да разберем. Обаче в духа на пневматологията, казвам пневматология това е гръцка дума, която означава в духа на идеята за духа. Пневматология е наука за духа, която разглежда действията на духа в света. Има такава дисциплина в църквата, наречена пневматология, както има христология, да разглеждат идеята за личността на Исус Христос. В контекста на пневматологията се оказва, че нещата много лесно се изясняват. Защо? Защото духът е този, който може да предава дарове и да съвпадат почти личностно. Те могат да бъдат и тук, и там, и навсякъде, защото Светия Дух е връзката с всичко. И ако старозаветният човек не е познавал тези неща, спокойно всеки един от нас може да притежава даровете на Илия. Може ли? Може. Защо може? Защо може някой от нас да притежава даровете на Илия? Защото са дар на Светия Дух. Значи един е духа. Даровете са много, но един е духа. Това старозаветното откровение го е казвало, но от старозаветния човек не го знаеш. Чак когато се изяви Новия Завет, започнаха да излизат тия дълбоки тайни, които се появяват с противоречието, но постепенно се изясняват. Църквата много добре знае, че Йоан Кръстител не е Илия. Така ли? Знае ли? Църквата го знае. Обаче хората, които бяха по това време, много често питаха Илия или не разбираха. Този интегритет, за който говоря, е фактически със сигурност, поне според разбирането на Светата Църква, на християнството, е осигурен от действията на Светия Дух. Светия Дух осигурява фактически това важно предаване на Духа и това важно как да наречем, действие на Духа сред определени личности. И сега, защо беше нужно на Исус Христос да има пратеник? Поради каква причина? Поради каква причина, след като Словото решава без да пита никого, то не се допитва, не е направило референдум, не е направило запитване, чуло е воплите на човечеството, вероятно е решило от вечност да го направи, защото това, което четахме днеска в Ефесени, точно това се казва. И в Колосени апостол Павел ясно казва, светът, вика, беше чрез него създаден и за него. Че Господ е промислил, че това, което създава, го създава за себе си. Трябва да го привлича, да го контактува с него. Ако всичко това е така, защо му е нужен на него да има някакъв, който комуто да се подчинява? За да има приемственост. И тук сега забележете колко е важно. Кръщението на Исус Христос, което църквата прокламира за теофания, за богоявление, е акт, който по същество не е само теофания. И не би трябвало да се акцентира преди всичко върху това. Но църквата, понеже много силно е желала да акцентира върху божествеността на Исус Христос, приема кръщението за основен момент, като доказателство за Неговата божественост. Това е моят възлюбен син и така нататък. Открива се Светата Тройчност, развива се в голяма степен на догматиката за Светия Дух, за Светата Тройца и така църквата фундира цялата си идея. Обаче, чисто като акт, тук говорим за духовна приемственост. В христологията, която се развива в църквата, казва ли се, че Христос е имал душа? Ето тук има богословие. Да видим сега какво знаете. На Халкидонския събор какво се казва? Неслитно, две природи. Неслитно, неизменно, неразделно, неразлъчно.
Обаче малко преди това се казва, божествената и човешката бяха слити, а Христос имаше и човешка душа, за да може да бъде изцяло човек. Тази душа, която е голямата въпросителна, как се е родила, подвластна ли е била на греха или отвечно се запазена, което е друг въпрос, същата трябва да влезе, да контактува с Бога и постепенно да израства и да възприема. На нея е нужда приемственост в духа. Защото Йоан Кръстител още в майчина утроба какво беше? Още младенеца какво беше там? Проиграва! Проиграва ли? 6-месечно бебе в утробата на майка си проиграва. Проиграва, защото Светия Дух работи. И така се оказва, че личностно от един човек трябва да премине в друг, а пак този, дето е преминал от него, да стане по-малък пост. Защото Йоан казва, той сега ще се големя, ще се смалява. Помните ли го това текст? Следователно, Йорданов ден или Богоявление е преди всичко приемствено за духа. И затова Христос казва да изпълним всяка правда. Правдата е да запазим идеята за духовната приемственост, за интегритета, който самия Бог изпрати на хората. Да не го нарушаваме. Това е правдата. Това е истината. Иначе, повярвайте ми, знаете ли какво се получава? Получава се пиеса, получава се театър, в който Господ играе без да участва. Или участвайки, анулира то всичко, което си играло е без значение. Има ли го този момент в християнската мисъл? Говорили сме за свободата на волята и за Божия промисъл. Големия проблем. За творчеството говорихме преди известно време. Отнемайки от човека възможността му да твори и да участва активно в духа и чрез духа, фактически се получава това монофизическо явление, което се смята, че Бог всичко върши, хората са просто някакви там са съди, които нещо там. И фактически, когато църквата започва да акцентира върху богоявление, Йоан Кръстител какво представлява? Ами нищо. Не забелязвате ли, че църквата полага огромни усилия да говори за предтечата? Не знам дали се забелязва. Много се говори. Има много силен култ към него в православната църква. Защото по същество тази личност се загубва, когато се говори за теофанията, когато се говори за богоявление. Тя изчезва. Спарява се. Защото Бог решава, потапва се молитва и казва, ето ме, вижте ме, аз съм троичен. И Йоан го няма. Да, но ако го погледнем именно в този аспект на приемственост чрез духа, тогава Йоан става изключително значим. Нали? Защото на него му е казано, че трябва да свърши това дело. И Христос, именно подчинявайки се на това нещо, отива там и си извършва този акт на приемственост. Когато ни питат, защо повтаряте непрекъснато този празник? Аз се запитах един път, това беше преди много години, в православната църква, като осветят Йордановата вода, слагат и стои под олтара цяла година. Сега съм ви говорил за тази вода, какво силно влияние оказала върху моето семейство, върху хора, които идват да се черкуват. Православната църква има особено отношение към тази вода. Въпросът е защо. И защо всяка година се повтаря този акт, ако тя един път като осветлянето няма смисъл да осъществява всеки път. Нали? Ако Светия Дух влиза върху нещо, защо ще го осъществява всеки път? Защо ще правим някакви повторения? И тук навлизаме вече в идеята за приемствеността и анахронизмите на приемствеността. Тук също искам да си отворите внимателно ушите, защото е много, много важно. Оказва се, че това, което ние четеме като християнска литература, в себе си съдържа култура, която вече отживява. Примерно, пастири вече няма да има. Аз му говоря това. Няма да има овце, сигурно след известно време. Може би няма да има.
Няма да има много от нещата, които се... Няма царе. Не знам децата какво е цар. Няма как да го разберат. Няма как да им се посочи. Не са виждали церемония такава. Освен, ако не гледат по телевизията да видят английска церемония, която вече съмнително прилича на царска церемония. Нали, от вековете на царете. На династията. Тоест, оказва се, че в един момент полската така наречена култура, която е близко някъде около 6000 години вече съществува активно, някъде в края на 19 век приключва. И вражда си идеята за гражданина, за технократа и така нататък. И целият този цикъл, който е на изгрява седмичният цикъл, т.е. дневният цикъл, изгряване, залез, месечният цикъл на някакви сезони години, т.е. месечният цикъл на седмица, на иерофанични цикли и годишният цикъл на месеци, някакси вече не е толкова силен и не влияе така. Не знам дали се забелязали. Ако на времето хората по календара са се ориентирали как ще се променя времето и казват, сега идва Димитров ден, значи свършваме работа, повече няма да работим. Сега идва еди какъв си ден. Нали? В момента календар е изключително условен. Защо? Защото живеем в друго време. И сега, повтарянето на празниците от една гледна точка би трябвало да означава следното: духовна приемственост. Защо как ще повтаряте? Вие не го ли знаете? Повтаряме го, защото ти трябва да приемеш от мене това, което аз съм направил. Трябва да преживееш тази мистерия на кръщението на Христос. И определени църкви, като православните и католическата, държат много на този елемент. В протестантската църква съм забелязал, съществува обратния момент и това е един много тънък момент, за който аз сега ще кажа няколко думи. Протестантските църкви по същество са по-силно монофизически, отколкото в това отношение. Когато се говори за празници, защото те акцентират на закона. Закона по същество не е преживяване. Той е патернализъм. Говорили сме. Бог Отец вменява и вие сте длъжни да изпълнявате. Това не е християнство. И има такива забежки в протестантската църква. Защо са станали? Ами защото се оказва, че пък самото съпреживяване, което ние сме длъжни да дадем от човек на човек, както казах, в един момент се получава анахронизъм. Защо? Ами защото какво да съпреживявам, като примерно вече се е променил сезона и не е зима или Йорданов ден не означава нищо за мен, в крайна сметка, защото аз съм на работа или пътувам по 200 км, за да отида да работя някъде и няма да ми има примерно 4 месеца, защото ще бъда в Китай. Нали разбирате? Човечеството се е променило значимо. Не може да живее в този цикъл и в този ритъм, който е живяло. И става анахронизъм. В това отношение протестантската църква много правилно се е насочила. Казва, не може ли вие да преживявате неща, които просто няма как да има приемственост от едно поколение на друго. Всяко ново поколение си е нещо ново. В това отношение тя е изключително напредничава и правдива, защото оправдава и осъзнава едно много важно явление в църквата. Че всеки човек, който се ражда на тази земя, в някаква степен е нещо нова твар и реформира старото, за да може да приеме новото. Оказва се обаче, че така вървейки старото, новото, старото, новото, старото, новото, се загубва приемствеността. Знаете ли, че в момента, това, което видях в Америка, издават се хиляди книги, които говорят за приемственост. Знаете ли американските църкви докъде им стига приемствеността? 2 поколения назад. А от новото поколение църкви до едно поколение назад. Това ли има авторитетността на църквата? Новото поколение църкви нямат приемственост назад. Не могат да се върнат 2000 години до мистериите, които са преживяли тогава хората. Вие разбирате ли за какво става въпрос? Някой ще каже, ама, не, отче, бъркаш, взимате Библията, тук не виждам Библия. Има ли някой Библия тук? Дай на Библия.
Сега Библия искаш. Трябва да има някъде там Библия да става. Ако искаш, това е апостол. Да. Дай ми да ти видиш по-голям. Да, няма значение, не, аз само за... Няма проблем. Взимаме Библията и казваме, отче, ето бе, това е тук гаранцията. Кое е гаранцията? Ви имате вече милиони на различни вероизповедания, които всяко едно от друго не приемате еднакво това нещо. Къде ви е приемствеността? Няма приемственост. Има само развитие напред. И в този смисъл, сега да се връщаме назад 2000 години при кръщението Христово, да изпълним всяка правда означава в голяма степен да запазиме интегритета и приемствеността. Много се обаче спекулира с това нещо в православната църква и в католическата. Зад приемствеността и авторитета и интегритета се крият много дяволити действия на църквата, които нямат нищо общо с истинността. И тук е много тънки момент, кое е истинно и кое не е. Аз съм си правил труда и трябва да ви кажа, че класическите протестантски автори, когато тълкуват определени трудни пасажи, знаете ли кого черпят? От кого взимат информация? Ами от отците на църквата, които са живели възможно в най-ранни векове. Не можеш да си позволиш да правиш тълкование на това нещо, без да ползваш, и това никой не си го е позволил да го прави, от големите тълкователи, особено от реформаторите, без да ползва информацията, която е оставена от неговите предшественици. Особено от тези, които са живели по-ранните векове на църквата. Разбирате ли за какво става? И сега хитрия момент на православната църква. Зад всичко това, което е казано от тях, обаче има, както казахме, анахронизми. Наслоявания, културни. И когато се отнасяме безкритично, там се вмъква дяволът и казва: абе, кой си ти да говориш тук, виж, че е написано така. И се започват едни повторения на повторенията на повторенията и в момента един йордански водосвет какво представлява? Шоу. Е един театър, който се обезсмисли. И вече младите хора, трябва да ви кажа, че въобще нямат никакъв интерес към това нещо. Няма. Защото този театър се играе всяка година и всяка година излиза един и същи човек или някакви такива особени типажи, които, примерно, човек казва: бе, очакваме някакъв актьор да излезе, дошли сме на комедия, той ни разплака. Очакваме тук да дойде той да свети водата, той ни изгони. Нали? И това се случва всяка година. Еми тогава как ще стане? Няма как да стане. И сега тук тънки момент. Не случайно, аз сега забележете колко е парадоксално, на колко е истинско. Не случайно, когато Исус Христос изпълни всяка правда, какво се случи? Откри се величието на Светата Троица. Ето тук е много важен момент. Личностното участие в един момент се загубва, когато се изпълни този момент. След това вече се изявява божествеността, която е директната връзка с този, който е над времената, над пространство и така нататък. Сега да не навлизаме в определение, защото ще се объркам. Каквото и да кажа, като определение няма как да го пренеса на Бога. На вечния, на вечно съществуващия. Този пробив е уникален. Оттам нататък църквата величае Него. Нали? Еми, значи какво означава това? Да умеем умело да съчетаваме и двете неща. Аз вярвам, че в такъв тип църкви, които ще се създават за напред, трябва това да се случва. Примерно, чувал съм от протестантски автори и казва: че това защо го носиш? Кой е това? Шамански работа? За какво си го сложат? Точно те за шаманизъм да говорят. Окей. За какво да си го сложат? Това ли ще спаси? Сега.
Символ на кръстното знамение е много важен за църквата, защото той въплъщава много неща. Много неща казва за самото християнство. Вие представяте ли си едно християнство на обигойците, едно християнство на богомилите? Богомилите си имали един символ на ръката. Не знам дали някой се занимава от вас. Най-известният символ на богомилството е една ръка, която се рисува на гроба. Ако бехме оставили на богомилите, албигойците и всички предшестващи там протестантските църкви течения, знаете ли какво щеше да остане от християнството? Нищо. Ако загубиме тази книжка, се загуби и се изгори. Довиждане, лека нощ. Няма да има християнска култура, ще има нещо, което няма да знаем какво е. Оказва се, че символиката е изключително важно нещо. Вие какво си въобразявате, че това, което четете, не е символика? Всяка една буква, която е изписана, е графичен дизайн. Това е символ, по който вие се ориентирате. Верно ли е? Значи за какво говорим? Християнството е осмислило тия символики и ги е дало на света, за да може да ги ползват в пълна сила. Отричайки това нещо, аз, примерно, много често просто съм се смял, влизам в едно пасторско служение на по-модерни църкви, така, по-ново поколение, и има една такава тенденция да се танцува. В духа, казват. Да танцуваме в духа. И аз един път застанах така и викам, уважаеми братя, приятели, този танц ми напомня много на един африкански танц. Той е дяволски танц. И то по форма е същото. Вие какво си мислите, че танцувате нещо ново? Ама то е в духа. Ама то може да е каквото ще не, но вие ползвате формата, вие танцувате. Нали така? Те, че има едно неразбиране за това, и това според мен е признак на слаба култура, смята се, че това, което е в духа, е уникално и то е неповторимо и то не може да бъде изявено в предишни култури. Моля? Само моля? Секунда. Днеска попаднах на много интересна страница в интернет. Римска катакомба. Сега забравих името на катакомбата, но ще се сети и ще го кажа. На тавана, където и той се очаква в центъра да е облик лика на Христос. Да. Орфей. И в четирите ъгъла сцени от Стария и от Новия Завет. Ама от 4 век в Мала Азия са намерени синагоги. Не говорим за храмове християнски. Синагоги, в които Давид е изрисуван като Орфей. Значи тези форми на преливане от едно към друго, те няма как да се случат и тук вече се спреме на най-значимата тема. Християнството прави една кардинална грешка, която казва, ние сме уникални и нищо, което назад няма връзка и това, което напред е само от нас е истинско. Идеята за стерилното християнство, това е лудост. Идеята за стерилното християнство е ерес. Тотална, окончателна и безвъзвратна. Защо? Защото Христос дойде, за да покаже универсалния Бог. И всичко, което е работило на времето в духа, е подготвило времето. Защото апостол Павел каза, когато се подготви времето, подготовката е именно това, чрез предобрази сред хората, да се подготви идването на Христос. Тъй, че Христос е изпълнение на всички мистични преживявания на човека. Ако не е, ако това е дяволска работа, вие представяте ли си за какво се случва? Безкраен, ужасяващ дуализъм. Тотална инквизиция. Пълно съмнение в човешката култура, човешките възможности и в интерпретацията на Словото Божие. Католиците обвиняват протестантите, че са дяволи. Знаете, Калвин е бил наречен антихрист. Директно. Ами това какво е? Това е безумие. Едната църква в лицето на Юстин мъченик, Юстин философ, е смятала, че имало християни, които се родили преди Христа.
Знаете ли защо? Може ли да има християни, които са родили преди Христа? Може ли, не може? Христос казва, Разбира се. Христос казва, че това, което е било преди Него, не може по никакъв начин да се сравни с това, което е от Него натам. Има такива текстове. Обаче се оказва, че, като казват естествено, защото ние носим интегритета, в нас е Светия Дух и не можем да познаваме тези белези. И ако старозаветният човек не ги е познавал и садокеите не са знаели за Възкресение, или не са знаели за Светата Троица, или не са знаели за безсмъртието на душата, този интегритет именно ни дава възможност ние да нагнитнем в тайните и да ги открием и да кажем ето ги. Свети Юстиниан в философия смята, че не само сред пророците е работило Словото Божие. Това знаете ли го там? Да. Така. Само на богочовека. Той е смятал, че Сократ също е бил в някаква степен християнин. И понеже някой ще каже, че това е абсолютно невъзможно и няма как да стане, отивате в Бачковския манастир и ще видите на едно страните изписани няколко философа. В Успение говорежето в Албанасия също има Платон, Сократ, Диоген. Така. Диоген не знам да е вкаран в кръга на християните. Смисъл на това, че това са философии и над тях на Аристотел, той не открива и гръцката философия. Значи, аз мисля, че той не ги... Христос покрива всичко, но... гръците са си го направили и преказват Не. Идейният смисъл е следния за интегритет. За интегритет. Църковните учители, някои от тях са познали много добре този процес. Знаете ли, че в света е наделяло, и това се знае и се коментира в научните среди, наделяло е законническото християнство. Тертулян е бил юрист. Тертулян е бил много слаб философ. Обаче за сметка на това е изключително провален в идеята си за спасението на човешкия род. Ириней Йонски също изключително слаб в областта на философията. Твърде силен и постоянен в преданието, което му е дадено от предишните му отци. Църквата печели много, защото се идентифицира, създава се като особен субект в историята, но губи страшно много, когато трябва да изкаже универсалните си идеи. И затова обаче на помощ са ти отци на църквата, които са направили достатъчно, за да подскажат, че Светия Дух е работил не само в еврейския народ. Я да видим сега има ли доказателство за това. В Стария Завет. Той в Новия има. В Новия имаме много. За там ще говорим. В Стария. Я да видим родословието на Исуса Христа. Има ли всички ли там са с еврейска кръв? В родословието на Исуса Христа. Всички ли са с еврейска кръв? Бабата на Давид приема допълнително юдаизма. Тя не е юдейка по кръв. Това е защото интегритета, забележете, това е новозаветна забележка, много важно, отбелязана е в Новия Завет, за да се спази силата на интегритета на Светия Дух. И затова апостол Павел казва, да не се водите по родословия там и някакви разисквания, защото това няма как. Който не познава Духа, няма как да осъзнае смисъла на всичко това. Не да спориш човек, който няма интегритета на Духа, той не може да вникне. Ще почне там някакви букви да чете, да търси, нищо няма да намери. Както до ден днешен се случва. Гледам сумата и предаване за Исус Христос, къв ли не го изкараха, апостол Павел го изкараха епилептик само и само за да не общува с Исус Христос. Нали? Това, което преживял, било някакъв. Или сме всички, които се занимаваме с християнството, или сме откачалки, или сме фанатици. Нали? Много така. И сега, да се върнем на интегритет. Появява се Новия Завет.
и става една супер какафония в съзнанието на старозаветния човек. Исус Христос се появява, среща се с един езичник, стотник, и му казва: твоята вяра те спаси. Аланко, каква ще е тая вяра на този езичник? Той си е езичник. Не беше казано в Словото Божие праведник, който беше познал Бога, приближи се към Исус и каза: ти си, нали? Казва се директно, че този човек е езичник. Значи, това му е съзнанието, това му е статута. Интересно, че не е имал претенции да си смени вярата. Не, нищо не се... Ако в Словото Божие имаше и яснота, значи щехме да придобием и ние яснота за това, че този човек работил, търсил е Бога и съзнателно отива при Исуса Христа. И познавайки го вече, познава Исуса Христа и всичко е, нали? Това е един езичник. Апостол Павел отива да благовести пак на езичник, на Корнелий стотник. И благовестейки му не го е кръстил. Слиза върху семейството му Светия Дух. Нема кръщение, нема изповедни формули, нема Исусе, нема потапания, нема масови кръщенета, нема викове, нема гонене на бесове, което е било особена практика в църквата, това да го знаете. Петър. Аз Павел ли казах? Лапсус, Петър. Извинявайте. Лапсус. Петър. Знаете историята сега да не... Истината е, че цялата тази практика... В Ареопага там е капака вече. Ареопага е капака на приемствеността. Там цитира Овидий. Вергилий. Енеадите. Енеадите на Вергилий ги цитира Павел, за да им подскаже, че там за незнайния Бог. Апостол Павел какво прави? Какво казва? Уважаеми, във вашата култура, дето сте седнали тук и умувате, идвам да ви кажа, че във вашата култура е говорено за този, за който ще ви говоря. Да си знаете. И понеже той ви е на вас авторитет, ето казваме. След като апостол Павел се ползва с това право, и светите отци са го продължили, няколко светите отци, ние трябва да обърнем сериозно внимание на това, защото това е фактически интегритет. Не само на една определена общност, в целия свят. Аз искам тук да ви кажа нещо. Относно наистина как Светия Бог работи чрез Светия Дух и в друго езични народи. Значи, когато Израел е в плен дълго време, в Вавилонския плен, как се случва, че те се връщат в Юдея и се строят в храма? Как? Ами става така, че самият цар, персийският цар Кир, освобождава евреите. Фактически те са пленени и какво се случва? Само две-три изречения. Първата година на персийския цар Кир, за да се изпълни Господното слово, изговорено чрез устата на Йеремия, Господ подбуди духа на персийския цар Кир. И той прогласи по цялото си царство, още и писмено обяви. Ето какво казва той. Така казва персийския цар Кир. Това са думите на персийския цар Кир, той е езичник. Небесният Бог Йехова ми е дал всички царства на света. И той ми е заръчал да му построя дом в Йерусалим, който е в Юдея. И така, който между вас и целият негов народ е наклонен, неговият Бог да бъде с него, нека излезе в Йерусалим, който е в Юдея, и нека построи на Йехова Израилевия Бог, той е Бог, дома, който е в Йерусалим и така нататък. Също го нарича той моят Месия на едно место. Лично Бог Йехова. От тук съвършено видно, че Бог си работи с всички хора както си иска, дори с персийския цар Кир, който де факто освобождава народа на Израел, защото той е негов Бог и той го признава като негов Бог. И това му се счита за голям кредит на царството. Праща и Йона при Ниневия, и Йона се дотира в Ниневия, и не се и сега стигаме до последното. Дали интегритета
е свързан само с личната вяра на човека и неговото, как го наречем, неговата идентичност или привързаност към някакво общество, което, нали, е на праведни или на свети, някаква принадлежност, или е някакъв вид, нещо много по-широко, някакъв вид духовен прозелитизъм. Какво значи прозелит? Мисля, че знаете, ще го обясня. Човек, който не принадлежи към някаква общност, в случая религиозна, дошъл от другаде, приобщил се към нея. Сега, вие знаете ли, че в християнски смисъл ние всички като личности сме какви? Прозелити. Тук юдеи има ли някой еврей? Някой покръв има ли? Има. Добре. Аз в рода си не знам да имам, може би назад до Адама, ако се върнем. Всички сме родни. Да, но общо взето ние сме прозелитчета. Нали, към юдейското конче ние сме прозелити християните. Присъединени, прикрепили се. Това прикрепване изисква следното. Аз много малко знаех и се натъкнах на една много хубава книга. Оказва се, че християнството се развива много бързо, стремглаво, поради много добрата организация на прозелитските общини в Мала Азия. Те са имали много стройна, много добре построена религиозна структура. И апостол Павел е можел спокойно, бързо да си свърши работа, защото структурите са били готови и всичко е било много добре структурирано, добре подготвено. Самите общини са били в религиозна криза. Защото това пътуване там до храма е било много сложна история. Цялата система на петокнижието е съсредоточена върху храма. А цялата система на синагогалното юдейство акцентира върху пророците. Защото вече там някъде далече е храма, а ние сме тук и така. Всичко това е повлияло. В днешно време какво би означавало един духовен прозелитизъм, който да лъха на християнство? Той със сигурност ще е доста по-широк от представите, които имаме. Няма как да е по-тесен. Нали така? И ако сега, тук отец Михаил ми чете някакъв вестник, който наш събрат, мой събрат от синода на дядо Пимен, пише, някакъв поп там луд се отдели, що го регистрираха, нямам представа, и жени пускат да служат и въобще някаква супер ерес, някакви страшни красоти. Аз да го питам това попче, той чел ли е църковна история, познава ли добре историята на църквата и приемствеността в духа, за да говори такива щуротии, защото това са щуротии, щури попчета. Оказва се, че неграмотността, ограничеността на църковните деятели, на църквите, пречи много за духовния прозелитизъм. Казвам духовен, защото църковният е достатъчно тесен. Достатъчно тесен. Говорили сме вече по този въпрос и аз само ще го повторя. В 20 век, когато най-много се изострят отношенията на хората поради войните и най-много са изострени философските прозрения на човека за и против Бога, се ражда един интересен философ Анри Бергсон, еврейче. Решил да помогне на християните, да им каже, хора, имате проблеми. И основава една теза за затвореното и отвореното общество. По-късно тя ще бъде много силно възприета на Запад. Карл Попър ще си пише своите томчета, благодарение на този уникален евреин Анри Бергсон. И той казва в два образа на морала и етика, на религията и морала, една много хубава книга, говори за два източника на религията и морала, прощайте, казва следното. Имаме наличие на два феномена. Единият е затворено общество, другият е отворено. Христос е проповядвал отворено общество. Евангелието прогласява отворено общество. А църквата
затворено. Какво трябва да направим ние? Ами да не се притесняваме. Да следваме църковния интегритет. Да изпълним всяка правда. А не да се налагаме тук някакви патерналистични модели. Или короните. Или като папата. Не, така е. Папата стои така и само с едно такова цънк. И я да видя в Азия какво става. Цънк. В Северна Америка какво става. Цънк. В Италия какво става. Това е приключило. Няма как. Това е анахронизъм. И само следва за смех. Да. С тези истории по инвитро, това, нали? Да. И айде нека се спреме и на това, защото това е актуална тема. Интересува ли ви това? Искате ли да питам? За инвитрото и как реагира се на това? Да, сега това, което ще ви кажа, аз ще помогна на Светия Синод в момента, макар че те като евентуално, ако някой, защото те ме гледат, с насите информация, дано да им помогне. За съжаление, такива хора като мен, защото има много в православната църква. Като казвам като мен, какво значи? Хора, които положиха много усилия за да учат, за да помагат на църква, а не да им пречат. Обаче ни бързо така. Или пък тези, които разбират, си много се накланят и внимават как да се покаже, защото може да мине секирате и край. Да, но са си загубили вече не е живот. Така. И аз ще им помогна сега, защото този проблем, който го е решило православната църква, не е съборна. Тя не го е решила на църковен събор на Вселенски, решила го е на всяка по-местна църква го е решила, руската го е решила, гръцката го е решила. Да видим какво е решила. Основният мотив на православната църква, принципно, е в това, че аз не знам дали знаете каква е процедурата при инвитрото. Създават се от яйцеклетката, която се опложда, се създават много ембриони, не един. Примерно 7, 10. От тях само 4 или 5 се имплантират, т.е. се вкарват в майката. Другите или ги използват за някакви опити, или просто ги унищожават. За църквата това е убийство. Това е кощунство да ползваш примерно 5 към едно живот. 5 довиждане, един да се роди. Това е И понеже този мотив е много силен, нашите старци много са се подвели. Казвам го много отговорно. Подвели са се. И сега ще обясня защо. В историята на църквата знаете, че първоначално, понеже идеята за иерофанията, т.е. за свещеното, е била изключително силна, смятало се, че човешкото тяло изцяло от косама до ноката е свещено и не бива, т.е. е самостойно, цялостно, не бива да бъде разчленявано, то си е то създадено от Бога такова и такова ще си бъде. Нали, това не са позволявали дисекция? Не са позволявали дисекции. Поради тази причина смятам се, че оскверняване на тялото. Не са могли да спрат този процес. Оказва се, че този процес е изключително важен за развитието на медицината. Нали така? Дисекцията. Днеска в момента църквата по отношение на дисекцията не казва нищо. Но ти като тръгнеш от дисекцията, ти продължаваш. Няма спиране. И сега се оказва следния проблем. Имаме два проблема. Първо, църквата не знае кога една душа. Първо, как се ражда една душа. Ние нямаме ясна концепция. Имаме 3 концепции, аз съм говорил вече. 3 теории, 3 вероятности за това как се ражда една душа. Креационно, от родители и предсъществуващо. Това са 3. Но не знаем кога, как, точно и така. Знаем, че вече за родището трябва да е човек. Това вярваме твърдо. Църквата никога не е казала, че по-рано или по-късно. Това го вярваме. Обаче, след като не може да обясним първо това Божи дух ли е, или от родители и така нататък, нямаме възможност да понесем ясна концепция. И другото, запазването на целостта на човека, тя практически е необяснима, защото режа ти ръката, пак си ти. Режа ти лакета, пак си ти, ама като ти отрежа главата, не си ти. Ти ли си, не си ли, става много сложно. Църквата влиза в някакви страшни проблеми да обяснява неща, които
не може да ги обясни. А същевременно иска да запази идеята за иерофанията, за свещеното. И сега какво се получава? Слушайте много внимателно, защото това е аргумента, който е много важен. Оказва се, че в живота на една жена, която води полуживот, т.е. е женена, според нашите разбирания, примерно, праведна християнка, 90% от плодовете, които е зачинала, ги изхвърлила при първа менструация без да знае. Това се случва при всяка една жена. Затова в Стария Завет не се е допускала жена, това са го знали явно свише. Смятало се, че жената носи в себе си смърт. Като се казва нечиста не е, защото тече кръв, а защото се потвърждава в медицината, че жената може да изхвърля плод, може да изхвърля човек. Сега, въпросът е, след като това се случва, по воля Божия или по допущение Божие, 100 към 1 или 50 към 1, от 50 плода изхвърлени, едно се ражда. Жената заче и казва, благодаря ти Боже, че зачена. А тя заченала още 50 пъти, без да знае. Може ли човека да си позволи да манипулира този процес, който става естествено? Тоест пак има загуба на плода. Това е много сериозен въпрос. И църквата не може така лековато и така емоционално да влиза в тази тематика, така, ама абсолютно фриволно. Много сериозни аргументи има медицината да каже, че това са естествени процеси. Аз ви дам директни аргументи. Човека в собствения си живот ги изхвърля тия деца. И сега църквата трябва много внимателно да обмисли тия варианти и да каже следното. Ние не знаем точно как да обясним какво трябва да правите. Не знаем. Но смятаме, че в желанието си човека да се възпроизвежда или в желанието си да преживее по-дълго и по-качествено, може би или в някаква степен, но не със сигурност, защото сигурност ние няма как да го докажем със сигурност, смятаме, че вие навреждате на живота. Тоест, получава се един омагьосан кръг.